Добре, Станиславе, трябва ли да показва нещо, като снима, прави видео? Не знам, бе, не правите видео. Може ли да прави? Едно ми мига отстрани, едно. Оп. Окей, значи ако прави така, значи ви снимам. Чакай да зумирам. Мога ли да се зумира? I have two this small. Чакайте да отзумирам. Ами, айде! Скачите, айде! Ама заедно ли ще скачите, бе? И вие да не сте гей, secretly гей. Станиславе, там има скала, не дей. Аз си виждам. Абе, прави кой да искаш. Да, май. Айде, move it, бе! Появихте ли си двамата? Аз ти казах. А на брадичката ти какво е това?